Снимаш ли, бе, приятели? Точно. Я. Това е диво гуда да ги кажеш на човеците на тия, що не знаят Шопията. Има и жаби големи. Гледаш какви жаби има тук. Вал от Дубай. Само ап. На секретар с любовни хуп. Онур. Онор и... Аксо. Тая. Чакай да снимам малко главата само. Има какво, има докторово, има снимание. Добре. Язико преял. Още малко за каквото за колото. Чуя ли? Чуя ли ме? Ай, наместете се са. Чакай малко. Ай, прекини за на колото. Ако да ви никакъв има, защото... На него върташ апарат. Те река си е. Така. На раната трябваше. На раната, я тук има рана. Там има.